Не пресно. Ще може да прави, ако падне ветъра. Това е ветъра, така както ви нищо не прави. Ветър няма къде да падне, и аз ще не падне. Не, малко от малко да намали. Няма намаля, може да увеличи, но няма да намали. Казвам, кога ще стане работата, не? Но ако стане там да има И така, да. задържане, ще може да стане. Да, той ще хвърля в нашия сектор. Да, Руснака си хвърля точно в нашия сектор. Там, да. Кое е нормално? Не се получи. Фана ли още някой? Фана ли още някой? Не, ние откъсме тук нищо. Нагоре какво става? В него е сектор. Не съм видял никой да извади една риба. Но попчо е малко. Иначе Тотев как? Тотев фаща по някоя клейка, много рядка, но поне хваща нещо се. Иначе другите ловили са оклей? Има ли ритъм? Сами въртле фащат ги на късти щеки. Не можем да ловим риба, разбираш. Това не е основният проблем. Не можем да ловим риба.